Yo, yo, MC Anonymous, Mr. Materials, so in LA is over show, need a yakka yakka, so far. Trebu, trebu, Oblesevo, ulica Lugeto, pozdravi vi prke mi od druge strane sveto, u živote si vije kajcaci pred parlamento, samo sedite na gajbe, oti lade neći mjesto, na nas odija sporata nije vlada dušta krepka, da si ostane s meni dole, ti si kakav mnoga šepka, život je sinko težo, vikaše mi pa postana, pozemi, relaksiraj se na gumenata brana. Едните се закрою, другите се пълзозою. Политиката е курва стара, кой ти не те краю. Но пусти брико на весели, завреги си те маки. Ой, те ми си трама и стропен до кафе, паралаки. На събот нема нищо ново, се си е по-старо. До Аня ми аз съм моите Ферари, вторник на пазаро. Камон да видам да си взимам 3 за 100 чорапи. Аз око с уроки одам кай бате, дълчо на кебапи. От пазаро ходим да джогирам на кисело бани. Гледам мамо руската със соло за копани. Мразам е фанала, тежка малко да отморам. А вечер ти одам ламба събор да се окукурам. И дойде време я да одам повторно на запад. Не ми се оде никако там, факи ме панече напад. Но стодия ме тепа тежка, не можем да се спия. Ой, долго пензионерски дом да пиеме на ракия. Но е то. Но пък Армани, Гучи, Ламборгини и Ферари.